Сърбаканската група от град Земен с ръководител Калин Йорданов се състои от 50 участника. 30 мъже, 10 жени и 10 деца. Тя е създадена през 1965 година от самодейци, които се маскират и обикалят града с звънци, за да изгонят злото. В началото са били облечени с кожи, носели звънци и чернели лицата си. След това започват да изработват маски и ликове от животински материали. След години сменят дрехите от животински кожи с дрехи, нарязани от разноцветни платове, които са цветове от природата. Групата участва във всички издания на фестивала в град Перник, като до 2000-та година има няколко индивидуални награди за маска, лик и най-активен участник. От 2000-та до 2010-та година има няколко награди за предаване на местната традиция. Сърбаканската група от град Земен ви поздравява с настъпването на новата година, която е честван по щат стил на 14 януари. Поздравявам организаторите на този хубав фестивал, защото ние идваме тук сигурно от 10 години и щом продължаваме да идваме, значи ни харесваме. Радваме се, че ние ви харесваме, а ако не ни, днес се надяваме днес да ви харесваме. Съм приятен да ви пожелавам.
задоволство да ви изуча грамота на 17-ти Международен куперски фестивал Симетрия, Древна земя на куперите Симетрия 2020 за Слувакарска група град Земен. За участие заповядайте. Ето и плакета. Много ви благодарим. Бъдете живи и здрави. Слувакарска група от Земен, която в момента е извън Земен. Приятели. Вече Слувакарска. Thank you.